Отборът на Ботев Враца U15 продължи с победната си серия в западната елитна група. Момчетата на Тодор Гарев победиха с 1-0 тимът на Етър Велико Търново. Матчът се игра на тренировъчното игрище в спортен комплекс Христо Ботев във Враца. Врачани грабнаха трите точки с гол на капитана Митко Панов в последните минути. Така U15 на Ботев запазва четвъртото място с актив от 16 точки. Следващият матч на врачани е на 26 септември в събота с предпоследния в класирането Витоша 13.